Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Жана Зайкова от Румънца. Да. Идвам за първи път. Наред с всичките неща открихме, че имате изкълчени глезени. Да. Вие къде сте ходили за тях? За тези изкълчени болки в глезените съм ходила на море, на минерални бани. И ви облегчаваше? И ми облегчава, да. А на лекари ходихте ли? Да? На лекар не съм ходила за тях. Мазала съм се с различните моменти. Не сте предполагали, че са изкълчени? Ами, знаела съм, защото така връзките са така малко лабилни и не неравен път, но последно вежда малко зачастика и скоро време така чувствах още веднъж в единия кръг. Но не съм предполагала, че от другата страна, да речем, нямам спомен, може би. Съм имала и на двата крака, но сега... Сега след като ги наместихме, какво става? Сега вече като ги наместихме, просто една лекота се чувства да. В ставата. И... Се чувствате добре? Се чувствам добре, да. Много ви благодаря.